Това не сте го виждали никъде. Луксозно изработена чантичка, кадифено покритие, а вътре с Коран, кадифено покритие, броеница, тезбих с 99 топченца и килимче за молитва в същия цвят. Лесно за съхранение, луксозно представено и уникален подарък за вас или за вашите близки. А цветовете са ни в небесно-синьо, зелено, бяло, сиво, лилаво, по-светло лилаво и в бордо. Вижте, още едно ще покажа. Тезбихчето, луксозно изработено, килимче и кадифения Коран. Направете си за вас или за вашите близки един специален подарък. Ето ги зад мен, отворени. Изпращаме и със секунди спиди.